Ловджиите са най-сложни с подаръците. Хем са им много скъпи джиджавките, хем вечно нещо не им харесва. Обаче аз смятам, че тук няма как да не плените който и да било ловджия. Ракийка. Те много обичат ракийката, пък тази е в така доста интересна бутилка. Малко сладичко, защото те, нали, обикновенно там по време на лов сядат, пък си режат някакви мезенца, пък нещо сладичко и така. И съм чувала, че всъщност най-готината част от лова е, когато се съберат всички да хапнат, да съберат сили и да продължат с лова. И заради това, естествено, една дъска, с която да им напомня вашия подарък. Напишете в коментари дали сме се справили добре с подаръка за ловджии. И ако случайно обаче искате да не е за ловджии, а да е за рибари, ето го варианта. Сменяме само дъската и сме готови за подарък за рибар.